какво сте хората тук? Аз съм едно малко захарче от канала Захарчо БГ. И сега ще поговоря за кратка информация, която се отсъжда за всички захарчета от нашия канал. Значи скоро очаквайте да има клип на CSGO. На The Culling едно друго захарче снима на тази игра. И на Rocket League също очаквайте да има клип. Скоро може да има и на Garry's Mod. Но не знам, времето ще покаже. За сега нищо не снимам. Просто искам да кажа информацията, която ще се съдържа в моя канал. Включително играта и Minecraft. Да, това беше нещо като кратка информация. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте харесате, коментарите и се абонирайте, ако искате да следите нашия канал. Аз бях малкото захарче. От мен. Чао! Следващия път. И напишете в коментарите каква игра искате да цъкам на следващия път. Чао!